Здравейте отново всички, това е втората част на проекта Colab, в която ви казах, че ще ви покажа как да разглобите въпросния лаптоп и PC. Има много, разбира се, но този явно е на български, ще е този туториал. И така, първо премахваме периферията, като при мен е SD карта с преходник, батерията, която така иначе няма да ни трябва. Прибираме настрани. И основно това е, другото съм се погрижил. Единственото, което може да ни трябва е отвирка. Обикновена отвирка. Понеже не го отварям за пръв път, знам от какво имам нужда. Най-добре е да отделяте болчетата настрани, където ги виждате. На хубаво място. И това е капака за RAM паметта. Ето това е RAM платката. Може да използвате капака като държач на болчетата. Да ги слагате така, да не ги загубите. И продължаваме по... Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 болта по краищата на лаптопа. Хубаво е да ги отвивате с отвирка с магнитен връх, но понеже не разполагам с такава. И тази ми върши работа. И имам една хитринка, която после ще ви покажа. Нека да я развием всичко. Така. Използвам двете ръце за по-бързо. И сега това, което хващате го така и гледате да не загубите всички болчета. Ето тук имаме едно, две, значи другите не са изпаднали. Да отвинтваме ги хубаво. Така. Леко почукване няма да е зле. Съвсем лекче, колко този тук не са се доразвили явно. Още едно. Още едно. Може да ви застора малко смешно начинът, по който използвам за отвинтване, но върша работа. Не съм казал, че не е невъзможно, но това. Болчета са премахнати. Оставяме ги така по-настрани, да не ги бутнем. Може да не трябва, но все пак. Тъй като лаптопа ще преминава в компютърна сфера. Сега, повечето от вас биха си мислили, че може би тази част по някакъв начин се вдига. Така като хванете лаптопа и всичко да ви остане в ръката, да и пластмаса да ви остане в ръката, но не. При първият път, когато го разглобявах, дори аз останах изненадан. Начинът, по който се разглобява е следния. Ето тук, с една отвирка, или при мен е със същата, се отварят този начин, внимавате, нали, да не скъсате нещо. Но, така как съм забелязал аз, няма нищо закъсане, освен може би кабела на тъчпада. Може би забравях да ви кажа, но аз де факто нямам тъчпад, дори да че го виждате. Понеже кабелчето го скъса по някакъв много интересен начин, по който аз дори не забрах как стана. Пък аз тъчпад изобщо не харесвам това нещо. Според мен то си е пълна глупост да търкам по някакво малко квадратченци и особено с... И това трябва да го наричат мишка. Продължаваме с тук нещо за яди. Винаги тук има някаква странна пластмаса или чопче. Може е така да бръкнете под клавиатурата. Ето го тъчпадът. Рамката на тъчпада. Нещо не се вижда. Ето така. Intel и всички други измислици. Той също е това настрани. Това е, както виждате, малко натежава от монитора си. Това е клавиатурата. Тя също няма да се използва. Затова повдигаме я. Тя е закрепена. Ето тук съжалявам, но камерата ми е много
смотана някак си и не мога да... Ето забелязвате, ето точно тук. Просто издърпваме. Това е лежно издърпвате. Ето имаме си една клавиатурка. Тя също отива при долната част. И това тук е централната голяма платка или дън, както с повечето хора я знаем. Отвинтваме тези болтове. Това е някаква стоманена преграда. Не е стоманена, ламарина. Бърках се. Тук е преимуществото да имате отверка с магнитен връх. И аз като нямам, ето срещам трудности. Не мога да взема болта. Затова отново ще използвам техниката за обръщане. Тази плоскост също няма да трябва, тъй като всичко ще се отлажда от перка. Продължаваме да отвинтваме. Може би най-хубавото на този туториал вече е на български в YouTube и другите видеосайтове. Доста са на английски, дори аз де-факто не съм срещал на български. И затова за някой ще е полезно. Надявам се. Ето отново това. Вече направо мисля с някой магнит да ги извърпвам тези болчета. Още едно. Както казах, компютърът ще се получи доста малък и лек. Малък. Смятам, че някъде около 8-9 инча максимум ще е размера му с плексигласа. То не го проверим. Поради причината, от която е нужно, когато в YouTube, колкото повече клипове имате, толкова по-дълги може да качвате. И мисля, че веднага щом премахна тази пластмаса, ще спра тази част. И ще направя друг клип с продължението, за да мога да ги съвмествам. Колко повече клипове качвам, разбира се, толкова повече място ще имам. И аз така мисля. Може да се бъркам, ли? Не съм казал, че 100% така. Използвам двете ръце, съжалявам, че изпреча малко. Защото са видими, не са скрити под нещо. Това може би е преградата, която държи да не стопи някой клавиш или пластмаса. Хайде де е. Най-сетни. Продължавам с цялата дължина. Тук болчетата са 9. Ако правилно кръгли. Най-досадното е това, че мониторът е по-тежък и тръгва надолу. Тонколонгите не смятам да ги използвам, тъй като по-логично ми се вижда да се използва слушалки. И слушалки от телефон стават. С 3,5 мм жак. Последния болт и ще видим процесора и някакви други. Ето я. Ето това е всички части на дънната платка. Ще наклоним така да стои прав. Не знам, че малко е затъмнено, но камерата, която използвам, е доста, бих нарекал, примитивна. Ето това всичко, предполагам, това е процесора, който е запоен и не може да се махне. Или това. Едно от двете. Някъде платката отдолу е разпоена и не използва. Това е за първа част от клипа, както споменах, с дължината в YouTube. Следващия ще покажа как да го доразглобим целия.